Audio Jungle. Протеинов бар или протеин на прах? Той е въпросът. Здравейте, приятели, аз съм Стани Мержеков, а вие сте с Изгори мазнените ТВ. Сигурен съм, че другаря Шекспир не е имал предвид протеинов бар или протеин, който е написал тази знаменита реплика. Лично за мен, ако аз трябва да избирам и ако имам налични протеинов прах и протеинов бар, бих избрал протеина. Защо? Протеиновия прах е в общи линии високобълтъчен прах с ниско съдържание на въглехидрати и ниско съдържание на захари. Докато протеиновия бар е блокче, което е съставено от определено количество протеини, от които 50 на 50 са въглехидрати, от които определен процент са захари. В общи линии не малко. В сегашно време започнаха да се правят протеинови барове с ниско съдържание на захари, но съдържанието на въглехидрати се остава почти 50 на 50, дори в някои случаи доста повече от самото съдържание на протеин. Честно казано, ако се замислим, протеиновия бар много успешно заменя употребата на протеин. По-лесно е. Няма бъркане, няма прахове, не търсите вода, няма шейкари, няма миксери, няма нищо. Просто взимате, отваряте, хапвате, изхвърляте на определеното място опаковката и всичко е наред. Докато протеина е малко по-голяма занимавка. Трябва да изваряте прах, да смесите, да шейквате и така нататък и така нататък. Но ако говорим за биологична стойност, протеини има за биологична стойност относно белтъци, протеини има доста по-голяма биологична стойност от всеки протеинов бар. Така че лично за мен, ако аз трябва да избирам протеинов бар или протеин, бих избрал протеин, разбира се. Съвсем друг е въпросът. Ако нямате протеин, имате протеинов бар наличен някъде си и се чудите дали да заместите протеиновия бар с някакво друго хранене, някакъв фастфуд. Честно казано, тук протеиновия бар взима тотално надмощие. Защото във всеки случай, когато обърнете протеиновия бар обратно, тук има нутришна информация и можете да погледнете какво ще влезе във вас в крайна сметка. Докато в бързото хранене, каквото и да правите, както и да въртите нещата, никога няма да разберете какво влиза във вас. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно. Протеинов бар или протеин, смятам, че за себе си и за немалка част от вас съм отговорил на въпроса. Благодаря ви, че бяхме заедно още веднъж. Да живее майка България. Обичам ви. Are you ready?